Обяснение на декларация господин Кутев няма да ви позволя. Уважаеми... Не. Уважаеми господин председател, моята процедура е към вас. Не направихте нито един път забележка на госпожа Караянчева за тонът, с който говори. През цялата декларация тя повишаваше тон на народните представители и размахваше пръст. Недопустимо предвид темата на самата декларация. Колеги, моля отношението, господин председател, госпожа Караянчева, на една власт към най-уязвимите, към най-страдащите, е белег за отношението господин и цялото Божанков, състояние на тази власт. Божанков. Вашето отношение е жестоко господин и отвратително. Божанков. Това показаха кадрите. Господин Божанков, ще ми обърнете ли внимание, моля ви?